Здравейте! Ние сме... Аз съм Габи, тя е Ели. Малко сме притеснени, защото това не е първото видео. Ние ще ви покажем видеа с кънки, рокови кънки, но те за жалост още не са пристигнали. За жалост. Но като пристигнат ще започнем да снимаме такива видеа. Но те ще пристигнат сигурно след месец. да. Затова, за да не ви скучно през този месец, ние ще снимаме други забавни видеа с предизвикателства, с различни твитове и такива. Ще бъде забавно. Да, и може някой от нас да си направи Facebook или нещо такова и на нашата Facebook страница с нея, тя ще е долу в описанието, ще си направим, ще е долу в описанието, ако не забравим, ще ни качвате въпроси във Facebook страницата ни и ние в видеа ще ги четем и ще им договаряме. Да. Отдолу, ако не забравим, ще скачим Facebook страницата. Да, и тогава ще бъде много забавно. Чао! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре. Ако не ви е харесало, пак дайте надолу. Ако не ви е харесало, пак дайте един палец нагоре. Надяваме се, ако ви хареса това видео и имаме над 20 лайка, ще продължим да снимаме. А ако не ви е харесало, може и да спрем. Но се надяваме да ви хареса. За нашите фенове! Чао! Ще се видим в другото видео. Чао!